Една от основните точки в предизборната кампания на партия Атака за местните избори ще бъде забрана за провеждането на гей парада, когато столична община се управлява от партията на националистите. Такъв тип извършения ще бъдат спрени. Това заяви заместник-председателят на партия Атака Десислав Чуколов пред камерата на телевизия Алфа. Повече от 10 години продължава това явление. Да се събират хора в центъра на София и да демонстрират своята арогантна сексуалност. Нека всеки окей да има каквато си иска сексуалност, но ако може да не натрапва в лицата на другите. Защото тези гей паради правят точно това. Когато ние от Атака правим митинги, шествия, тогава какво правим ние? Ние демонстрираме публично нашите идеи. Искаме с нашите публични действия да убедим повече хора в правотата на идеите на партия Атака. Това правим, когато ние, политиците от Атака, правим публични мероприятия. Правейки такова публично мероприятие, тези гей организации, естествено спонсорирани от чужбина и от Сорос, те демонстрират, те рекламират своите ценности и то по един изключително трапчив начин. А това трябва да бъде прекратено. Да, миналата година, като партия, която не е във властта в Столичен общински съвет, направихме така, че разрешението на Столична община за гей парад, който минава покрай паметника на Васил Левски, да не бъде осъществено. Тогава ние се противопоставяхме, застанахме. Активистите на Атака, депутатите от Атака застанахме и казах, гражданите на София застанахме и казахме, не, тук няма да минавате, това не е за вас, не ви е разрешено, тук нямате право да оскърнявате националната светиня Левски. Тогава предотвратихме това, а сега на тези избори е време да предотвратим въобще явлението гей парад, защото може би широката публика не знае, но Столична община е тази, която дава съответното разрешение на организаторите да проведат това шествие. Когато Столична община се управлява от националистите от Атака, ами тогава няма да има подобен тип извращение. И тогава малките деца, които минават с родителите си по улиците на София, когато видят това шествие и попитат какво е това, и родителите се чуят какъв абсурден отговор да им даде, няма да се случва подобен тип нещо. Нека да има шествия, национални, патриотични шествия, които да възпитават родолюбивия дух в младите, а не подобен тип дегенеративни изменения.